Здравейте YouTube, аз съм на NV10 и не си играем Farming Simulator 2015 година. Както виждате, натоварил съм си тира с дърва, не много подредени, както и да е. Сега тръгваме да ги доставиме. Доста имаме да пропътуваме. Не малко, доста. И почваме. Като следваме ще погледнем пак. Много харесвам тира, защото 63 км в час. Това е най-бързата машина. Ако аз мисля, както аз мисля в тази игра, не знам. Може да има и по-бърза. Но да видим да не ми изпадна дървата, защото не ми се мисля като пренасях тракторите с ремаркетата. От два трактора само един карах догоре. Така че сега трябва да се включиме някъде си. Окей, така. И сега ще караме. Значи този епизод само ще караме, няма да правим други глупости. Макар че аз трябваше да включа някой помощник да ми... ще да карам изоре градината, да я посея. Глупост. Говорим вече. Сега пак тръгваме към... Тук ли трябва да тръгваме? Мога тръгнахме към кравите. Така. What? Аз къде забих? Така. Сега съм тръгнал. Ето го. Трябва да стигнем, че къде пише лесния склад. Доста далече. За да трябва само направо да караме. Извинете, че говоря леко, но съм я запушен. Опитах се да направя също така и сервер или да влезна в сервер, но ми трябва платената версия. Аз не искам платената версия. Защото е доста пари. И ще си играме синглплеер. И също така малко ме нервира това, че като свира сам на тира му е различна свирката, а другите е по-различна. Така. Сега покрай 0.18. Доста далече. Имаме си още дървата са неживи. Но ще видим до кога ще продължи това. След тези завои няма да го живеят. Сигурно. 100%. Оживели се, бе. Браво. За пръв път да ми оживее нещо след завои. ...61 км е най-бързото, мисля, в тази игра. Макар че... Аз можеше да направя нещо друго, но не ме ще стане. Всъщност можеше да взема колата, защото пикапа и
да дойда с него. Той мисля, че дига колко камиона. Значи по-малко естествено. Но съм си направил горивото доста, така че... What? О, аз съм го отминал. Тук ли е? Да, тук. Тук е. Yes. Стигнахме. И сега нещо, ако се обърка... Нищо няма. Нищо. Газ. What? Тостира много мощен. Добре, знам. Добре. Защо ми взе само едно дърво? Едно единствено дръвце. Поради каква причина ми взе само едно единствено дръвце? Толкова дървата, толкова ги разкарвах до тук. Чао, влак. До нови срещи. Преди каква е причина ми само за едно единствено дръвце? What the fuck? Толкова труд за нещо. Аз се май сетих какво ще направя. Сега се сетих. What? Fuck. Айде, оставяме го тук. Подарък. Май, сега ще караме по релсите. Да му не е ръмбъл. What? Айде, goodbye ти. Предоставям ви. Да ми пари за това. What? Така. Ще ми да пари или ми взима пари? Нишоте си. Да, знам. Не, тия въпросителни ги много мразим. Нервират. Сега си разтоварвам дървенцата. Най-тъпия начин. Добре. Падай! Лемаркето ми ще падай иначе. Падай дърво. Фак. Няма излизане. Камиона плува. Няма излизане. Айде назадна. Давай, камион. Давай. Омага. Дай. Не. Най-тъпото заклещване. Дай. Не. Дай ремаркес. Така. Станахме с едно дърво. Трябва да се опида. What? Падай. Yes. Падай. Казах ти, падай. Yes. И влака се върна тук що. Назадно. Окей. Така. И защо само изпращаме влака? Толкова бързо се връща. Не знам. Ще го изпращаме пак. Ето не го падналото дърво.
Goodbye. Оп. Ще му препреча пътя, не. Така, сега трябва да се върнем. И не знам на къде. Се връщаме. Сега ще караме на някъде това. What? О, това какво е? Не мога това. Мисля, че е не тук там. Уверен съм, че е не тук. Да. Оу. What? Много не управляват мам. Не те срам. Точно така бех приготвил епизод да качвам на Spin Tires, но мразя тази игра. Просто я мрази. Не беше кодекс, но просто тази игра я ненавиждам. Толкова преди исках да играя, но сега я ненавиждам. Само знам, че след време ще ми се преиграя на нея, така че няма да я трия. И да, сега не знам на къде съм. Значи съм на тук. Тук съм. Окей. И ще изкараме житото. Мисля, че... Да. И... се казваме с Бог. Окей. Мисля, че само че караме дървата. Само да прибера камиона. Как къде сме? Окей, къде сме сега? Така... трябва да видим какъв път сме. За първия завой на ляво. Ето го. Ето го. Ето го. Не. Това не ще го рече. Окей. Имаме доста път. Holy shit. Идва тир. Бегай. Бричка. Мърдай. Зах ти мърдай. Ти гадинка мръсна, долна, грозна. Дълнопробническа. Да. Почти се върнахме в нашия роден дом. Аз не съм минавал тук. What the fuck? Не съм минавал тук. Още една бричка. Ти ще мърдаш от тука. Не мръдна. Мърдай. Пардон. Така, тук ли сме? Да, тук сме. Всъщност аз минавам по заобиколния път, но какво да се прави така? Трябваше да мина... аз какво, къде съм чак минал? Нищо, нали пак се прибираме. Аз мръсна. Тир скапа.
далеко грозно. Така, тук ще завърши нашия епизод. Знам, че беше само за каране, но какво да справим? Защо така, защото ме вика да пиша. Майната му на това, но какво да справим? И да. Този клип трябваше да е по-дълъг, доста по-дълъг. Много по-дълъг, но какво да справим? Другия епизод ще е много по-дълъг. И с това ще завърши нашия епизод. Goodbye.